така беше по сценарио. Винаги преди матч. Аз в началото мислех да се зачудя пред вас. Кой по дяволите е станал толкова рано в събота сутрин, за да слуша за еврото? Когато говорим, имаме три аспекта на обсъждане на еврото. Едното е политически аспект, защото в край на краищата политически означава къде искаме да бъдем, какви искаме да бъдем, дали носим син костюм, синя риза или вратовръзка, или пък принадлежим към нещо друго, което, например, ходи в трава и не си взима душ. Второто е чисто икономическото, макроекономически, икономически аспект на нещата. И третия, може би най-неинтересен, но важен аспект е онзи институционален. Ние в момента не говорим толкова за еврото, защото еврото де-факто сме го въвели преди 20 години, когато вързахме лева за еврото. И всички икономически аспекти и други неща вече са представени. Има няколко неща, които човек трябва да знае и от които каква е първата стъпка. Първата стъпка е всъщност ето това нещо. Да видиш дали твоята икономика и икономиката на останалите страни от еврозоната е синхронна. Дали се движи по една и съща крива. Защото в икономиката има цикличност. И всеки един орган, било Европейска комисия, било Европейската централна банка, по-важно, взима решение на база на тази крива. Дали да вдигне лихвите, дали да ги намали, дали да интервенира или да направи нещо друго. Затова нещо, това е важно, това е първото. А всъщност това нещо показва, че ние сме абсолютно синхронни. Ние сме част от тази европейска икономика и ние разбираме сигналите на институциите и политиката по един и същи начин. Второто, което е много важно. Това е всъщност един от митовете важните. Къде се бяга по-бързо? Когато си вътре в институцията и си част от нещото или когато гледаш отстрани? Значи тук може да видите на тази графика основните държави. Горе в дясно, може би е най-важното. В Европейския съюз, вътре в еврозоната, се бяга по-бързо. И понеже няма много време, другото нещо за инфлацията. Виждате инфлацията в страните, когато е въведено еврото. Да виждате някъде огромна инфлация, нещо да се е случило? Не. Каквото е било две години преди, две години по-късно. Всъщност, митовете, че ако се въведе и влезем в еврозоната, ще има някакъв взрив на инфлация и хората ще обеднеят, са абсолютна лъжа и манипулация. И всъщност, може би, поради това вече никой не го използва този мит. За мен също е изненада, че толкова много хора са станали рано за да слушат еврото, за еврото. И ще се опитам да бъда по-пестарив от към цифри. Защото това, за което ще ви накарат сега, е да дадете лева в ръцете на Франкфурт, в ръцете на Европейската централна банка. Да дадете българската национална валута в ръцете на едни хора, които доскоро си крадеха медицински маски една на други и кислород. Нали си го спомните това нещо? Същото нещо може да се получи и с валутите. Въпрос на време е да се случи. Това е горе-долу като инфлацията, между другото. Няма да стане веднага, няма да стане в деня, в който ще влезем в еврото, но това е нещо неизбежно. Инфлацията, вие видяхте Литва, Латвия, Естония, в момента имат около 2,5 пъти по-висока от средноевропейската инфлация, средната за еврозоната. Вижте, това е като ръждата. Тя започва от едно петънце, но не може да избягате от нея. В крайна сметка получавате едно нещо, което може единствено да го изхвърлите на боклук. Всъщност, това, за което ви убеждава Любо, е, че трябва да влезем в една обща сграда, в една обща европейска сграда, която е синя. Амието ви е синята сграда. Тази дебела линия, която е най-отгоре, това е еврозоната. Това е стандарта на еврозоната спрямо средноевропейския стандарт. Големият проблем е, че еврозоната потъва. Това е една сграда, която се движи бавно, но сигурно надолу. Вие може да видите, това е БВП по паритет и така нататък. Единственото уважение към публиката и заради ранния час ще ви спеста калкулациите. Но знаете ли, големия проблем в тази сграда не е толкова, че потъва, а че мазетата потъва доста по-бързо от останалата част. Вие виждате тази жълтата линия, това е Гърция. Черната линия, това е Италия. Имате една Словакия, синята линия, която се качи няколко стъпала нагоре, но след това също по една долу. Когато ви убеждават да влезете вътре в сградата, съвсем естествено ще ви показват мезонетите, ще ви показват хубавите апартаменти. Но никой няма да ви каже, че свободните места са долу с терена. И за съжаление, България, когато влиза в тази сграда, ще вземе някои от свободните места. Между другото, нали знаете как наричаха онези държави, които обитават с терена? Наричаха ги пикс. Предполагам, че са намерили вече място и за бъто. Затова просто трябва да се замислим дали трябва да бързаме
или трябва да изчакаме най-малкото да се направи основен ремонт на сградата, поне да спре да потъва. Единствената привилегия, която ще имате в тази сграда, това са евтините кредити. Нали виждате онази плоска линия, която е 2002, 3, 4, 5 година, това е евтиният кредит. Това е привилегията, която всички можеха да ползват, това число Италия, Гърция, Португалия, всички държави. Проблем е, че евтиният кредит е илюзия. Рано или късно тази цена, която сте плащали, ви излиза през носа. Вие можете да го видите това нещо на графиката. Това синото е цената на гръцкия дълг. И за съжаление, когато дълга започва да става по-скъп, единственото, което става е, че банкера ви прибира чадъра, когато започне да вали. Нали виждате кой кредитира в момента, да речем Италия? Тези сини стълбчета, това е Европейската централна банка. Проблема с италианския дълг е, че никой друг вече не иска да ги кредитира. Просто кредиторите прибраха чадъра и единственият, който може да поддържи кредита на Италия, за да не рухне тази икономика, това е Европейската централна банка. И познайте какво? В момента, в който България влезе в еврозоната, тя ще трябва да поеме справедлив дял от подпомагането на Италия. И не само на Италия. Проблема в момента е, че ние наближаваме един доста турбулентен период. Вече може да го видите по цените в магазините, може да го видите по доходите от джобовете си. И когато минавате през този период с голям дълг, изходът не винаги е сигурен. Големият проблем в еврозоната какъв е? Ами това, че не ви казват всичко. Тази картинка, която виждате тук, със сигурност никой няма да ви я покаже. Това са дълговете, които банките вземат една от друга. Германските и холандските банки отпускат кредити в така наречената система Target, а италианските и испанските ги получават. Това е дълг, който официално не се отчита, но който няма да изчезне. Съжалявам. Много проста графика. Тя показва диференциала на растежа и диференциала на инфлацията. Само, че не го показва за 3 месеца, а го показва за един доста дълъг период, поне 10 години. Всъщност, от тази графика може да видите простичкото нещо. Държавата, която според Григор в момента е показател на Естония за това, че е много лошо да си в еврозоната, на тази графика е пример, че тя изпреварва от всякъде България. Няма проблем с инфлацията. Виждаме, че постоянно тази държава е имала по-добър икономически растеж спрямо българския растеж. Тоест, еврозоната в един достатъчно дълъг период нито е генерирала значително натиск, инфлационен натиск върху икономиката на Естония, нито е попречила на растежа. Точно обратното. Тази простичка графика показва това. И да се върнем към нещо друго, към икономическите аспекти и връзките. Знаете ли колко процента от българската икономика изнася и създава работни места само заради страните от еврозоната? 40 милиарда годишно. БВП на България, знаете ли колко е? С инфлацията от тази година някъде ще достигне към 140-150, може би. Всеки може да сметне в процент, че близо 30% ние работим за тази нестабилна, потъваща икономика, в която американските войници пият и се напиват от Кока-Кола, а бананите загниват. Нали, стар лав от едно време. Григор. Благодаря. Ще взема повод от графиката, която Любо ви показа преди малко, съпоставката между брутния вътрешен продукт на Естония и на България, колко бързо напредва едната страна и колко набързо напредва другата. Знаете ли, ако можем да си осигурим такива съседи, каквито има Естония, със сигурност България ще подхвъркне доста по-бързо от нея. Извинявайте, обаче там такива страни като Швеция, Дания, Финландия и така нататък, те са на един хвърлен място. Докато около България, като се погледнете, нали, тук до нас са Северна Македония, Гърция и така нататък. Така че това, което се опитват в момента да направят повечето от колегите, които са радетели за бързото влизане в еврозоната, е така да се каже да натоварят всички грехове на българската икономика върху българския лев и да го превърнат в жертва на агнец. Лично аз не харесвам идеята лева да бъде превръщан в агне, но на съжаление има много адепти на тази идея. Знаете ли, проблема е основно дали вие имате някакъв икономически фундамент. С кого търгувате? Ами България търгува с Европейския съюз, България търгува с еврозоната. Ние сме в Европа, искаме или не искаме, това е нашето място. Тук сме разположени. Уловката е обаче дали ще приемем еврото или не. Уловката е, че ние, живеейки в тази обща европейска сграда, в момента ни карат да премахнем стените между нас и съседите. Комфортно е, ще може да си говорим, но успоредно това ще може да виждаме кой какво е да е, кой изпълнява някакви сервизни функции, докато ние се храним. Така че премахването на стените не винаги е добра идея.
Още повече в една сграда, в която имате толкова различни етапи на развитие, толкова различни икономики. Всъщност това, което правят националните валути, е именно да ви осигуряват тази преграда. Онази преграда, която ви кара да чувствате някакъв комфорт, поне малка изолация. Вие оставате в същата сграда, никой не ви гони от нея. Въпросът е, че вие искате поне някакво малко време, някакво малко пространство, което да наречете свое. А националната валута ви осигурява това пространство. Именно поради тази причина смятам, че не е толкова разумно да се премахват тези бариери. И както е написано на изхода на Ерданска кръчма, след като така и така ще ви се карат вкъщи, когато се приберете, защото останете още малко в тази приятна атмосфера. И преди да продължа с валутния борд, това, което каза Григор, ме подсеща да направя, да кажа нещо друго. Значи, не си го представите да бутате стените на панелката и панелката да падне върху вас. Представите си да може да смените панелката от люлин, за да отидете в ново изградена сграда, където вместо да живеете в панелка, която като си опънете ръцете така докосвате стените, пространството е достатъчно широко, т.е. модерно. И влизането в еврозоната не е нещо друго. То е една следваща логична стъпка. Тъй като аз съм един от хората на времето, които са правили валутния борд. Всъщност би трябвало да съм доста по-пристрастен, отколкото Григор. В крайна краща съм го пипал, както се казва, с ръцете си. Винаги валутния борд е бил разглеждан още преди 20 и няколко години, когато го направихме и установихме, като една стъпка, след което отиваме към еврозоната. Затова еврозоната е логичната стъпка. А другото нещо, един от митовете, че влезем ли в еврозоната, ние ще харчим повече. Аз съм много благодарен в кавички на сегашното правителство, защото то, ако убеждавах, а трябваше да ви убеждавам всъщност, че еврозоната не означава автоматично по-малка отговорност на правителството, по-големи дългове, по-голямо харчене, сигурно и половин ден да ви говоря, нямаше да ми повярват. Но това, което направи правителството, показва, че всъщност няма никакво значение дали съществува валутен борд в България или сме в еврозоната. Когато има политици, които искат да харчат, никакво ограничение просто не работи. И това е примера на България. Просто, не знам дали знаете, но големината на публичния сектор, на бюджета, допреди две години беше 35-36% от брутния вътрешен продукт в добрите времена, 38-39% в лошите времена, в момента е около 44%. За една година скочи. Дълговете за следващите години ще бъдат като дълговете на Италия или поне посоката на развитие. Така че еврозоната поне има гаранцията, защото зад нея стоят големите институции, когато ако се случи нещо, просто можете да разчитате на някой. В случая на Гърция. Защото Гърция, да, допусна грешките, но всъщност Европейския съюз и Централната банка застана зад тях. Благодаря ви. Това, което не разбираме, ако наистина няма да има разлика, защо си го причиняваме? Има по-добра разлика. Знаете ли, преди малко това, което чух от началото на изказването, беше хубава, удобна, красива, светла сграда, нали така беше? Точно това, за което ви разправих в началото. Ще ви показват мезонет. Но никой няма да ви казва, че свободните места са там долу сутерена. Справка Гърция, справка Италия, справка Португалия. Точно това са страните, които наричат пикс. И знаете ли, удобството на това да има собствена валута е, че вие имате един автоматичен регулатор. Когато имате собствена валута и когато няма Европейска централна банка, която да каже от ваше име, че тя ще се погрижи така, че дълговете да бъдат върнати, както беше с Гърция, тогава кредиторите започват доста се, за да се замислят, т.е. три пъти премерват преди да отрежат. Три пъти премислят преди да отпуснат кредит. И колкото и да иска правителство да взима повече и повече кредити, то няма да може. Поради една проста причина, която се нарича лихва. Просто когато започнете да изпадате в прекалено голяма задлъжнялост, лихвата се увеличава, кредиторите постепенно се оттеглят и спират да ви кредитират. Уловката е, че когато сте вътре в еврозоната, това спиране става на доста по-късен етап. Едва когато ръждата вече изява кораба и вече няма как да овладеете. Пак ви казвам справка. Гърция. Гърция след години спасяване, след много спасителни програми, след специални спасителни механизми и така нататък, в момента е по-задлъжняла, отколкото преди да започнат тези програми. И за съжаление, всяка държава с фискална дисциплина, която е близка до нашата, защото ние сме най-близко до Гърция, не сме толкова близко до Германия,
Всяка държава с толкова разхлабена финансова дисциплина и държава, в която може да дойде финансов министър, който със все по-голяма охота тегли кредити, най-вероятно ще сподели съдбата на Гърция. Това е голямото ми притеснение. Вие бихте ли искали българският министър на финансите да тегли евтини кредити, които вашите деца да трябва да връщат? Аз лично не бих го искал. Благодаря ви. Благодаря ви.